Ако питаш някой човек, живял в златната ера на Cartoon Network, коя е най-любимата му анимация, вероятно ще каже нещо от сорта на Лабораторията на Декстър, Пращаш любото куче, Самурай Джак. Много малко хора ще спомнят за една от най-влиятелните анимации за времето си, а именно Джони Браво. И защо няма да се сетят за нещо, което е било толкова популярно и за момент е било лицето на канала? Просто защото анимацията не е била направена за деца. Макар и упорития маркетинг на CN, анимацията със своя специфичен хумор Hold the phone. This is a ladies' prison. The system does work. не успява да привлече вниманието на пригодената за нея аудитория, която била от 6 до 12 годишни деца. Ако съдим продукцията по модерни стандарти, бихме я сложили в графата анимации за възрастни. И не говоря за хентай. По-скоро би се приближила до стила на семейство Симпсън, Family Guy, Rick and Morty и други. Но преди да обясним сюжета, нека разгледаме историята на неговия създател, Ван Партабъл. Още на 9 месеца той се мести в щатите от родния си град Манилия, Филипините. Израснал в Калифорния с мечтата някой ден да стане художник, времето минава, записва се да учи в LMU, Loyola Marymount University, където започва да работи по първия си проект Месо. За проекта не се знае много, но основната тема била за имитатор на Елвис Пресли, който се бие с престъпността. Професора по анимация на Ван, впечатлен от творението на ученика си и го показал на негов познат, който работел в Хана Барбера. След завършването си, Партабъл бива поканен на интервю за работа в едно от най-големите студия за анимации в света до момента. Естествено, младия аниматор не пропуска възможността да покаже творението си на продуцентите и Фред Сибър, креативният директор на Хана Барбера, както и съосновател на MTV. Фред не бил особено очарован от проекта на Партабъл и веднага след края на представянето си тръгнал, което е доста обезкуражаващо, ако питате мен. Все пак, без Сибър аниматори като Генди Тартаковски, Бъч Хартман, Крейг Макракън, далеч нямаше да са толкова известни колкото са днес. Макар и Фред да не вижда потенциала на Джони, жените продуценти са тези, които дават шанс на идеята на Партабъл. След преработката на персонажа, той започва да прилича повече на себе си, с черната тениска и слънчеви очила. В пилотните епизоди стила на рисуване е значително по-опростен, за разлика от качеството на анимация. Пилотните епизоди се харесват на зрителите и така през 1997 Джони Браво получава първия си сезон. Несъмнено, най-добър от трите пилотни епизода е Джони Амазон. В него се разказва как главният герой пада на остров, заселен от амазонки, очевидно, при което естествено нашия човек си пробва късмета с една от тях, само за да го пренесат в жертвоприношение на Атина. Реално, сюжетните линии на повечето епизоди са ясни. Джони вижда момиче, харесва я, но нещо се обърква. Шоуто утвърждава феминистки ценности по много интересен за времето си начин. Почти във всяка анимация, че дори и филм, сериал, главното действащо лице обикновено е героя, който трябва да уважаваме или харесваме. Но в тази продукция Джони е по-скоро антигероя, пречеш на всички останали персонажи, че дори на света като цяло да правят това, което искат. Това силно проличава в епизода Never Been Born, където се вижда, че света ще да бъде по-добро място, ако Джони не се беше раждал. Чрез постоянно усмиване на образа се промотират ниските ценности и се отхвърлят свръхмъжествеността на Браво. Държанието на Джони е токсично, защото той мисли, че всяка жена не е за мъж като него, а всъщност това е далеч от реалността. Жените, както всички други хора, искат просто да живеят пълноценен живот, който да бъдат финансово независими и да се оттърсят от стереотипа, че без благословията на мъжа те са тотално безпомощни в света. Но всъщност в един от епизодите Джони, макар и за кратък момент, разбира своята грешка. Епизода Witch a Woman започва нормално. Главният герой флиртува с жена, но този път тя е магиозница, която го проклева да бъде противоположния пол, за да разбере какво всъщност е да се жена в модерното общество. Джони се сблъсква с мъже, които отправят комплименти към нея само заради нейната външност. Не избираш нещо според опаковката, а по съдържанието. Така, Джени разбира, че жените са умни и заслужават уважение. Не заради външността си, а заради това, което крият вътре в себе си. След като Джони връща стария си вид, обаче той автоматично забравя наученето и се връща към стария си начин на живот. В епизода Sensitive Male се появява персонаж, нисък и плешив танцор, облечен с официален костюм, който е пълната противоположност на Джони. Уви, той е много популярен сред жените, защото е любезен и разбран човек, поне в началото. Опитва се да предаде знанията си на Джони, но разбира се,
той не ги възприема. Най-накрая в епизода танцорът показва истинската си природа. Той се е държал с уважение към жените, само за да излезе на среща с тях и така разкрива, че е манипулатор. Това е един от малкото епизоди, където не се смеем на главния герой, а с него. Защото винаги е по-добре да бъдеш себе си, колкото да се преструваш на друг. Макар и до сега Джони да изглежда като най-големия сексист някога, той има емоционална привързаност, лишена от всякакви сексуални желания към това персонажа, малко момиченце на име Сузи и Бъни Браво, майката на главния герой. Авторите са създали тези два персонажа, за да направят Джони да изглежда по-човечен и не толкова като разгонен примат. Моментите, в които Джони търси подарък за майка си, понеже е деня на майката, или когато помага на Сузи в нейното начитание, са едни от най-сладките в шоуто, понеже виждаме Джони в различна светлина. За съжаление обаче, Джони никога не би могъл да порасне като персонаж, защото ако го направи, тогава шоуто ще трябва да спре. Несполучливите му опити за връзки с противоположния пол са използвани от авторите, за да покажат какво не трябва да се прави, като говорим с жена. 20 години след завършването на шоуто, то тъне в забрава. Джони Браво е един от първите анимационни сериали, които открито разглежда тема като токсичната мъжественост. Придобила популярност едва през 2015 година. Но какво е токсична мъжественост? Токсичната мъжественост е социална стигма, която утвърждава определен модел на поведение сред мъжете. Примери за това са, че мъжете не могат да показват слабост, виждането на жените не като личности, а като обект на сексуални желания или признаването само на патриархалния ред. Джони Браво демонстрира тези стереотипи, представяйки мъжа като обсебен от външния свит, неспособен да осмисли как трябва да се държи с една жена. Все пак не можем да обвиняваме персонажа за неговото развитие, понеже той няма башна фигура, която да бъде модел за подражание, а разчита на телевизията от 90-те да определя ценностите му. Джони Браво успява да предаде успешно есенцията на феминизма. Жените не са предназначени да бъдат подчинени на мъжете и трябва да бъдат ценени заради своята индивидуалност. Повечето холивудски продукции се предава следното съобщение. Живота на една жена в консервативното патриархално общество е много по-труден, отколкото живота на един мъж. Допълнително се вкарват фактори като сексуална ориентация, цвят на кожата и малцинствени групи, за да се подсили тази теза. Според Холивуд, жените са жертви в сегашното общество, което може и да е така, но необходимо ли е да се парадира с това? Необходимо ли е в диалозите между двата пола да се наблюдава арогантност, разкриваща превъзходство на жените над мъжете? Какво стана с фразата Art for Art's sake? Естествено, хубаво е филма да има послание, но къде е границата между посланието и пропаганда? В Джони Браво жените се дразнят единствено и само на един персонаж, който олицетворява една част от мъжете, но шоуто никога не заявява, че всички мъже са сексисти. Джони Браво заслужава да бъде запомнен не като продукция, която просто цели да бъде забавна за сметка на определена част от хора, а като единствената анимация, която представя феминизма по автентичен за него начин.